След като успешно кацат на Марс, чинията от Бузлуджа, шпиц командата от исторически парк, ръководена от Бачи Кири, се среща с представители на извънземна цивилизация. Бачи Кири обещава да учи извънземните на страхотни мъдрости, а в замяна на това те ще му дадат страхотни технологии за постигане на безсмъртие. Ще ли да се срещнат след 2 години на Земята? Бачи Кири, ние вече кацнахме чинията на хижата в Петрухан, ама темеката няма какво да правим. Няма ли майка си каза? Ама нали ти ни обеща да научиш на мъдрости? Няма ли майка си каза? Че като дан са били там първи, са разбрали, че тая група се е свързала с извънземни. Ще ли са да им дадат страхотна технология, да правят трилиони, да живеем вечно, но Ми-6, Мосад, ЦРУ, КГБ са разбрали, са дошли тук, и БОПа са имали внедрени, ДАН са имали внедрени, са разбрали, че тая група се е свързала с извънземни, които са дошли само в България, кацнали са при тях. И понеже извънземните са искали само на българите да я дадат, са им пръснали мозъците или са си ги пръснали и душите им са приселили най-вероятно на Сириус или на Орион.